Ти гледа ли коментарите под видеото за вагаджията, дето искаше да те дърпа нереални се? Човек, въобще не ме интересува. В смисъл, YouTube коментарите ги чета за шибания мим. Хората, които пишат коментари в YouTube са... Аз не знам как могат такива хора да ме гледат. Явно фасилитирам много кофти аудитория в YouTube. Трябва да почна да ги филтрирам по някакъв начин. Просто клиповете, които се качват в YouTube, са лишени от контекст. Хората мислят, че това е мейн контента. Че това е основното нещо, което прави. И е много странно, защото те никога не са идвали на стрима, никога не са идвали да си говорим. Те не знаят кога се ебам. Те ми мислят за някакъв пълен малумник. Ако трябва да съм честен, буквално влизам в YouTube, попадам на някое свое видео от Тетрит клип с начина, по който Яни ги реже и им прави заглавията и тъмнелите, човек. Направо никога не бих се гледал.